Днес подготвихме пробен бален грим, като започнахме с най-важното – очите. Първата ми стъпка винаги е да поставя хидратиращи пачове под очите. Те хидратират, изглаждат фините линии и подготвят зоната, докато работя върху очния грим. Това гарантира по-свеж, чист и професионален завършек. Фиксирам веждите в повдигната посока, за да отворя и умекотя погледа. Нанасям сребристо кафяв, нюанс за деликатна дълбочина. С фина четка прецизно оформям и дорисувам веждите за естествен и хармоничен завършек. Започвам с нанасяне на коректор. Това е много важна стъпка, защото коректорът изравнява цвета на кожата, неутрализира зачервяванията и създава идеална основа. По този начин очният лайнер няма да се размазва, ще стои много по-наситен, по-черен и ще издържи часове, без да се събира в гънките. След това преминавам към създаване на модерен очен лайнер. В тази визия правя по-дълга и издължена линия, която следва естествената форма на окото, но я продължава леко нагоре. Това визуално повдига окото, прави го по-издължено и придава по-елегантен, женствен и съвременен ефект. Този тип лайнер е много актуален и подчертава красиво погледа. След това поставям дълги изкуствени мигли, които отварят погледа и завършват визията. Продължавам с нанасяне на фондиотен, като използвам гъбичка, за да постигна равномерно, гладко и естествено покритие. След нанасяне на фондиотен и хайлайтер, преминавам към бронзера. Нанасям го внимателно по контурите на лицето, под скулите, по линията на челюстта и около слепоочията й, за да придам топлина и дефиниция на визията. След това фиксирам целия грим с фиксиращ спрей или пудра, за да осигуря дълготрайност и свежест през целия ден. Гримът е готов, равномерен, сияещ и нанасям устни с глант за свеж, сияен и завършен вид. Преди след, вижте колко е различно сега. Вежди, очен грим и устни, цялата визия оживява. Like, не cast, comment, and subscribe, I can't save. Instagram, I Makeup and Hair by Hotera.